Здравейте, казвам се Дико Диков от Стара Загора, изобретател съм. Основното ми удоволствие извън работно време, аз съм конструктор в фабрика за технически пружини, основното ми удоволствие е да изобретявам по-различни неща с по-добри характеристики. Всеки знае, че то най-няма, винаги има и по. В началото на моята кариера едни малки машинки ни създаваха големи проблеми на един екип оръжейни конструктори в казармата работих тогава. Тя ги махнахме от машината, обаче аз ги запазих, защото много ми харесаха. И след това, като му дойде времето, ги сложих в едно велосипедно задвижение, което аз измислих, и там работят перфектно. Поне така казват тези, които са ги пробвали. Първата ми публикация в интернет, когато направих прототипите и пуснах видеото, беше от един 20 годишен американец, който ми каза, че много се радва на изобретението ми и е сигурен, че ще бъда номер едно на пазара и ми пожелава успех. След това почнах и нашите. Между Америка и България има голяма разлика. Най-такивата коментари, които ме изненадаха силно, де, бяха явно млади хора. Единият казва, бе, това не може да върви бързо. Само го е виждал на снимка при това. Другият казва, то побер въобще даже няма и да може да върви. Еми да, то само едни старчоци ги карат. Там на видеото сме аз и моя колега Заварчика. И двамата сме над 50 години. След това коментара продължава. Абе, какви байри, бе? Това е изобретено в Стара Загора. Там байри няма, там е равно. И долу-горе нещо такова. Създаването на новости, доколкото усещам навсякъде, долу-горе едно и също. Става много бавно, с много малко пари, които винаги не стигат. И основният проблем е да има кой да ти трае през цялото време. И не само да ти трае през цялото време, той не знае колко ще продължи това време, пък има ли смисъл да ти трае. И партньорството и подкрепата са много важни в този тип занятия, предлагане, измислене и сътворяване на новости. Общо взето, ако искаш да стигнеш до друго място, тръгваш по друг път. И със сигурност нещо по-различно ще се получи тогава.